Здравейте, ние сме Crafticon и GX23. Сега ще ви покажем как да оцелеете първия ден в сървър или на самостоятелна игра. Първо ще съберем дърво и храна. Crafticon отива за храна, аз отивам за дърво. Сега ще ви покажем една лесна и бърза къща. Да. Crafticon измисли дизайна, на мен ми харесва, дано и на вас ви хареса. Але, сега събираме дърво. Ще са ни нужни около два стака дърво. Може и по-малко дърво, но аз поне така предполагам. Сега ще събера още 5 дърво. Ама аз ще го кача, бе. Ще го качим в YouTube, да много изгледате и ви хареса. Добре, събрахме материали. Хайде, Crafticon, сега да ти дам малко дърво. Ето ти 9 дърво. Всичко. Аз имам да си взема и земя. Къде са? Крави. Опа! Crafticon прави някакви луди работи тук. Чакайте да намеря някаква крава. Сега ще събера и аз и за мен малко дърво, защото знаете, че дървото е най-важният материал в Майнкрафт. То се използва за всичко. Събирам си 5 дърво, ще си го обработа, но първо да отидам при Crafticon. Сега ето ти. Моят приятел Crafticon не се чува, защото той е този, който снима. Само аз мога да се чувам. Сега вижте, той снима с бандикъм. Защото няма пари да се плати програмата. Ето виждате колко ще е голяма къщата. После ще я разширим още. Направихме един workbench. Сега отивам да... Сега трябва да чупа още дърво. Сега ще направя 2 честа. После ще отида за фурни. И общо взето, Crafticon ще прави къщата, ще прави всичко друго. Сега направих си дърво. Доста ни е дребна къщичката. Трябва да си обработим дървото, да направим една врата. Не знам, първо на хората трябва да им хареса. Да не им хареса. Ние
Ние сме аматьори в снимането. За първи път снимаме и не сме от най-добрите, но ще се усъвършенстваме и ще станем един от най-добрите. Поне аз така мисля, че ще станем. Сега направим малко пръчки, както аз съм казвам. Сега намерих бамбук и дъбова фиданка. Намерих ябълка, дами и господа. Крафтикон, къде отида? Крафтикон събира храна, както чухте. Сега ще събера дърво. Нищо, той не се чува, защото е престъпник, не може да говори. Сега, да. Докато Крафтикон чупеше, пилето се изака, което е доста... как да го кажа? Чакайте, че си запреш мисълта. Все пак аз съм нубър. Няма какво друго. Сега, дами и господа, ще направя най-лесното и най-тъпото. Ще направя мечове и кирки от дърво. Ще направя 2 кирки от дърво, 2 меча, 2 лопати. Знаете какво ще правя? Вече ви казах. Имам 8 сурово говеждо месо, 3 сурово пилешко и една свинска пържола. Благодарение на Крафтикон. Той ми дава и кожени бутуши. Дами и господа, този човек не е нормален. Така според мен. Сега да си сложим кожените бутушки. Чакай си. Ето ти дърво. Ето ти така. Дай ми 2 дърва. Ти ми даде като жълт. Сега ще направя и 2 лопати. Отивам за камък, за да направя една фурна, защото на всеки му е нужна фурна. Къде си от Крафтикон? Ето го, намерен го. Взима пясък човека. Ето ти една лопата. Жив и здрав. Аз отивам да си намеря дъбка. Ще направя една малка дъбка. Крафтикон намери камък. Да видим колко камък е намерил. Сега аз ще го щупя. Крафтикон ходи си дома. Ако намеря какво, ще е много добре, защото в момента е нощ при нас, както виждате. Какво друго да ви кажем? Да. Зомбите влизат в къщата, дами и господа. Какво става при нас? Сега отивам да помогна на Крафтикон. Скоро ще трябва да ви кажем чао, защото времето ни свършва. Но ще правим още епизоди, да не ви харесат. Да не ви харесат тези епизоди, които ни направих. Довиждане и до нови срещи. Ще снимаме още клипове и дано ви харесва. Чао! Какво става?